Медитация за свързване с Архангел Михаил. Ако това видео те намери, време е да се свържеш с Архангел Михаил. Сега се настани удобно, изправи гръбнака, отпусни раменете, поеми дълбоко въздух, вдишай, издишай. Още веднъж дишай, издишай. Вдишай светлина, издишай напрежението в теб. Позволи на тялото ти да се отпусне. Сега си представи над главата си сяйна синя светлина, дълбока, чиста. Това е защитния пламък на Архангел Михаил. Всяко вдишване, тази синя светлина започва да се спуска надолу, обгръща главата ти, раменете, сърцето, цялото ти тяло. Ти си в нея, ти си в синя сфера на защита. На ум или на глас си кажи: Архангел Михаил, призовавам теб сега. Бъди до мен, закриляй ме, освободи ме от всичко, което не е от светлината. Позволи си да усетиш присъствието. Може да е топлина, може да е спокойствие, а може да е просто тишина. Довери се. Сега си представи как неговият меч от синя светлина прерязва всички енергийни връзки, страхове, тежести, съмнения. Всичко, което не ти служи, ти се освобождаваш. Ти оставаш чист, чиста, стабилен, стабилна, защитена, защитен. Повтори: аз съм защитен, защитена. Аз съм в божествена сигурност. Аз съм воден, водена. Много е важно да затвориш пространството. И сега кажи: Архангел Михаил, благодаря ти за твоята защита и присъствие. Остани с мен според божествената воля. Сега освобождавам тази медитация с благодарност. Виж как синята светлина остава като мек щит около теб, но присъствието става по-финно. Поеми дълбоко въздух, раздвижи пръстите на ръцете и когато си готов, готова,
отвори очи. Тази медитация е създадена за теб с любов и благодарност. Винаги, когато имаш нужда да се свържеш с Архангел Михаил, се върни